Уважаема публика, скъпи приятели и гости, добре дошли на тържествения концерт, посветен на 160-та годишнина от рождението на учителя Бейнса Доно. Нуждата от път нагоре към светлината, към всемирното знание, винаги е стояла пред мислещата част от човечеството. Тази нужда е извиквала през вековете светли духове, помощници, за да запалят свеща мисълта на хората и да ги изведат от тъмните места, в които невежеството им ги е завело. Преди 2000 години велика мистерия преобърна хода на човешката мисъл. Светлината на Витлеемската звезда възвести на човечеството идването на Христовия дух. Бе започната една велика работа за тържеството на светлината над тъмнината. И ето, на прага на новата епоха, епохата на Водолея, бе дошло време да дойде един нов пратеник на светлината и да продължи започнатата работа. Неговата мисия бе да разшири умовете на хората и да внесе едно по-дълбоко знание за целокупния живот. Този нов пратеник бе духът на истината. И позналите го нарекоха свой велик учител. На 11 юли 1864 година започва земния път на Петър Константинов Дънов, философ, теолог, мистик и учен, който основава окултната школа на Бялото братство в България. Дава в своето учение съвсем нови насоки и хоризонти в развитието на човечеството. Остави огромно духовно наследство в слово, музика и паневритмия. Словото, дадено в над 7000 беседи и няколко книги. Словото е най-мощният метод за духовна работа, с който учителя е започнал и непреривно е поддържал в продължение на повече от 40 години. Словото на светлината. Всяка дума на това слово съдържа сила, способна да събуди живот и в най-твърдата материя. Тя изпълва всемира и като житното зърно расте, развива се и дава плод стократно. Постоянен спътник на словото при учителя е била музиката. Тя е изразена в почти 200 песни и инструментални мелодии. Паневритмията – божествена система от ритмични движения, хармония между идея, движение, чувство, музика и слово. Днес ще се докоснем до това всеобхватно културно-историческо наследство на всемировия учител Бейнса Доно. А то е уникално само по себе си, защото обхваща обикновени житейски истини за общението на човека с законите на живата природа и достига до великите космични принципи на любовта, мъдростта, истината, правдата и добродетелта, които са и съграждащи творчески сили. Така, в този огромен диапазон, от малкото към великото, от човешкото към божественото, човек научава съществени знания, които неизменно му дават един нов поглед към самия себе си, към околните и целия свят. Тази вечер първи на сцената ще излязат хор Евера. Създаден в София през 2001 година като акапелна 4-гласна хорова формация за многогласно интерпретиране песните на учителя. Инициативата е на група приятели, начело с Йордан Камджалов, тогава студент по дирижиране в консерваторията. След заминаването му в Германия през 2003 година,
За да продължи обучението си, ръководител на хора става Искра Рачева, доцент-музиколог в БАН. Хорът участва в братски събития и празници в цялата страна. Ще чуете песните от учителя. Бог е любов, написана през 1934 година в аранжимент на Искра Рачева. Това е втори вариант на песента Бог е любов, по-малко известен, много известен този, който той е дал 2022 година в самото начало на школата, но това ни показва колко вариантни, колко така различни версии може да има мелодиите и словото на учителя. Следват песните "Радост за душата" и "Вяра светла" в аранжимент на Йордан Камджалов. Радост за душа.
Предстои да чуете песента "Весел ти бъди" в аранжимент на Петър Ганев. Всичко живо ти струва,
Следват песните Отче наш в аранжимент на Искра Рачева и Мир вам, финал на ораторията на Весела Несторова Животът на Христа в аранжимент на Йордан Калджалов.
Нашия концерт продължава с хор Вдъхновение от Варна. Хор Вдъхновение се ражда през есента на 2018 година като импулс на групата, изучаваща втора година на общия окултен клас – положителни и отрицателни сили в природата. Там учителя насочва учениците да започнат да пеят заедно на няколко гласа. Идеята е приета с такова вдъхновение, че 40 дни след сформирането си хорът изнася концерт и е радостно приветстван от варненската публика, а след това и в други градове на България. И така, вече 4 години той работи неуморно, воден от своя ръководител и диригент Иво Бонев. Репертуар на хора са предимно песни от учителя и братски песни. В изпълнението днес участват и Богданка Валентинова на пианото и Таня Стоименова виолончело. Музиката е мощен лъч за пробуждане на духовните качества в човека. Под нейното въздействие съзнанието става по-възприемчиво и влиза в един по-висок идеен свят. Душата се отваря за живата светлина. Музиката, дадена от учителя, съдържа един особен елемент. Веднъж внесен в човека, този елемент рано или късно събужда в него стремеж към възвишеното, към съвършенството. Тя е музика за пробуждане. Предстои да чуете песните Вдъхновение и Благославей в аранжимент на Иво Бонев.
Следват песните "Изпълнени с Твоя мир", текст от учителя, музика Иво Бонев, Фир Фюрофен и "Всичко в живота е постижимо" в аранжимент на Иво Бонев. Всеблаги Отче на всичката пълнота, в името на Твоята любов, озари ни с благия си дух и изпълни сърцата ни с Твоят мир. Всичко в живота е постижимо. Малко е реда. Всичко в живота
завършваме самостоятелната си програма с Фил Филфен. поканим на сцената вокална група Дъга. Вокална група Дъга е създадена непосредствено в началото на новото хилядолетие. Нейн ръководител е Надя Табакова. В репертуара ѝ влизат творби от български композитори, авторски творби от състава на самата група и песни от учителя Бейнса Доно. От 2003 година групата започва да изнася концерти в много градове на България – Варна, Видин, Русе, Белоградчик, Стара Загора, Разград и други. През 2012 по покана на братската общност във Виена групата изнася голям мултимедиен концерт с лектория за живота и наследството на учителя Петър Дънов.
През 2015 година, заедно с Български център Просветление и по повод 24 май, тя осъществява турне в Италия, Венеция, Флоренция, Болония, Рим, като изнася и концерт в Сан Оресте и във Вечния град на 100 метра от базиликата Свети Петър, в българското училище, където гости и българи слушат песните на учителя. Вокална група Дъга има активно участие в публичното пространство на Пловдив, с чествания на важни събития и годишнини. В репертуара на хор Дъга днес ще чуете няколко песни за Слънцето. Учителят е посветил много от песните си на него. В тях той влага идеята за връзка с великата разумност, на която видимото Слънце е един символ. Зад него има едно божествено Слънце, което никога не залязва. За да приемем от Слънцето това, което то дава, трябва да имаме отношение към него. Не само като към физическо тяло, но и към съществата, които го населяват, и да се свържем с тяхното съзнание. Слънчевите лъчи са живи мисли на напредналите същества, които поддържат нашия живот. Слънцето непрестанно дава. Как ще се отплатим на великото? То само дава, а ти само прилагай това, което ти се дава. Трябва да обичаме всички. Това е любовта на Слънцето. То като види всяко нещо, радва се, обича и дава. Обича всички и дава на всички. Така и ние трябва да бъдем като Слънцето. Всички хора да обичаме. Ще чуете песните "Слънцето на любовта", "Грее, грее" и "Сила жива" в аранжимент на Надя Табакова. Sim, novia, живо.
Предстои да чуете "Кажи ми ти истината". Солист Елица Йоргова. "Милост, благост" и "Молитва", музика и текст Симеон Симеонов. Oh,
Учителя никога не отстъпва от първоначалната си идея да води душите към съвършенство. Смисълът на живота е човек да осъзнае себе си като част от цялото, за да е щастлив и да принесе плод в него. Днес разумната природа поставя като задача на всички хора по земята да повдигнат съзнанието си, за да видят светлината, която ги заобикаля, и да се проникнат от красотата и чистотата на живота. Ще настане нова култура, когато хората ще слушат своя ум и своето сърце и ще живеят братски. За прилагане на това учение се изискват герои. Работете всички с любов и светлина и бъдете уверени, че бъдещето е ваше. Бъдете готови. Слънцето на живота изгрява. Всеки трябва да се ползва от него. Започнете да мислите, да работите и да прилагате любовта в живота. Ще чуете песните за Небесния цар и време е да вървим. Любовь,
Да поканим на сцената хор Евера и хор Вдъхновени. Ето какво казва и самият учител. Аз съм пратен от Божествения свят да изявя любовта, да внеса в живота нейната сила, нейната мощ. Всеки, който проповядва Божественото учение, е неуязвим. Божественото учение е неделимо. То е било в миналото, то е сега, то ще бъде утре. Онова, което аз говорих 40 години, то вече изпълни света. От него той не може да се освободи. То не е мое, то е божествено. Един ден хората отвътре ще го приемат. Следва да чуете Бенса Доно, музика и текст Борислав Русанов, аранжимент Иво Бонев и Вяра Светла в аранжимент на Иво Бонев.
Когато природата се подновява, птичките пеят. В началото на всяка божествена култура човеците пеят. Когато светът се пресъздава, ангелите пеят. Ангели небесни. Музика и текст Жела Николова. Аранжимент Иво Бонев. Следва да чуете песента Благост, музика и текст от учителя, аранжимент Петър Ганев.
Следва възхвала на Бога от природата от Бетовен. Аранжимент Иво Бонев. Кристиан Гелерт, на немски в оригинал. И сега ще се представя в превод на български. В оригинала е за глас и пиано акомпанемента от Бетовен, който ще ви представи тук на Боги. Хоровия аранжимент само в него. Когато човешката душа разпознае и последва вътрешния повик към знание и светлина, тя поема по един нов път. Път на зазоряване, път на разцъфтяване. Веднъж отворил тази врата, човек вече се е събудил за реалния живот, за живота на светлината. Посветените определят този момент с израза раждане изново. В лицето на учителя, родените изново срещат онова духовно слънце, чието лъчи ги направляват в избрания път към съвършенство. Всеки, който израсне и върже плод чрез лъчите на слънцето, той вече е разбрал смисъла на своето съществуване. За него няма тъмнина, защото той е отворил врата към светлината и е съзнал, че е дошъл на земята, за да се роди изново, за да пусне светлината в себе си и да просветне чрез нея. Обръщайки взор навътре, лъчите на духовното слънце огряват и стоплят душата. Лъчите, които будят. Предстои да чуете химна на великата душа. Музика и текст от учителя. Аранжимент Петър Ганев.
гости и приятели, благодарим ви, че бяхме заедно на третия хоров фестивал в Пловдив. Благодарим от сърце и на диригентите, които ни водят в мъдростта на музиката. Благодарим за тяхната любов и търпение към нас. Нови срещи до година. Живот и здраве. Благодарим много за сърдечното посрещане и за нашите прекрасни домакини Надя Табакова и Пол Даган.